не бързам, ама тази товарна болест няма да ни чака дълго. Може още някое време да преживее, защото много се намира в тези това. Як може едно време. Ще се гледаш, Танер, няма да спираш. Няма. Няма да прави купи. Докато мога, докато съм жив, Всеки ден, всеки ден. всеки ден да. Прави си моите рецепта и цята сурово. О, аз не обичам тия работи. Браво. Той означава, дето се изкачваш на така отгоре, означава енергия в китките. Така добиваш енергията в китките. Само ще гледаш да не ги натоварваш. Добре. А сега, само така върши. Докато получиш много здрава мускултура, ти си малък още. Костите не са се развили още колко трябва. Кое дни са? Това е моментна енергия при тях. За да можеш да изкараш. Имаш ли 68 кила? 70. 70? Да. Една къде съм познал. Ти само жили, брат. Само мускул. Мога да отслабна още малко. Аз мъча той правя, не така му сламна с 12 кг 100 кила. Тя прави малко сил. Трябва да отслабнеш. Ще гледаш много да не се натовараш всички. Защото все пак там, дето дигаш тези таларки, маларки, Да. те тежат. Горе, но. Калама, нема фана големе да само оттам миналата вече, час и половина. О, дед валя много. Дед валя много, а? Слушаш никой. Секцията задължително да го прави само че по-малко. Аз още нямам, имам приятелка, но далеч. Да, тази жена дето видях, нали? Аз само по интернет. Тази дето идва коя е? Тя от Плевен, друго момиче. Ние сме само приятели. Аз се помисля, че те гади. Не. Тя пак ще дойде сега за празника на селото. Когато развиеш гръмашните мускули, тук се развият от този спорт раменни и странични мускули и китките. Представяш си тия, дето играят на халките във въздуха. Много трудно. Какво чудо е. Много е трудно. Трудно е. Аз не бомбове, бъме. Истинал съм. Няма ми пара да махи. До пенсията аз ям само домат. Нищо нямам друго. Що? Само домат. Само домат? Да. Домат краставица, той ми еде. Няма хляб, няма той малко вода и това е. Това е за мускулите на краката. Да. Баща ти беше по-трезвен на центъра, ма видя гал, деде, ама дем са набириш нева. Benim çocuk dedi öyle patlattı beni mata yattı ne amravda var. Şaban dedim sen На канат nereye ли? koyarsın ki hiç ismi На gösteriyor. канат ли? Ya kanat Вие го, нещо го бие. ama Нещо. аз му викам ти защо се туреш там дето ти е работа бе? Защо? Аз искам аз да играем бе. Аз исках аз да играем. Той да те изпробва, най-ти му ти колкото да Ама той има и добри моменти, ама той пие на отдело хвана. Той се съсипа бе. Пиенето не прощава на никой. Аз кръста бях тъй малък, като нашите снимки има на 19 години. Бях като Арно. Арнолд, ти го знаеш, а? Да бе, Арно бях тук на 19 години и се получих с момчета. Моите селски, аз като уволних, дали, като правише 25 пъти слънцето, дали. Браво бе. Много як беше работа. Ти имаш енергията, обаче трябва да я поддържаш. Но всичко
тия ден. Да. Ако идеш това, което аз знам, със сигурно гарантирам, че нищо няма да се опре пред тебе. Яйца, мляко, месо, риба. Да, това е. Телешко месо. Най-хубаво телешко. Ти Нали? обичаш теле. Най-полезно е телешкото. Имаш ли зъби развали? Нямам. Няма начин така, човек. Много е важно да изразходиш енергията, която имаш. Да може да реди капсула допълнително. Да. Лимони и такива работи си прикарат. Не. Мощи салам. Аз Аз не съм прекарал 52 лимони. Аз не се разбирам. А? Вид не обаче. Не каза да бандикат не си не. Аз ни пуша, ни пия. Ами, да. Здрав като бик. Обаче трябва да се грижиш сериозно за остаряването. Ако един ден да промениш, да знаеш, че страдаш. Няма да се промени. Всичко зависи от акъла. Акъла ми е добре на мен. От характера ти. Ти служил ли? Не, аз съм малък. Малко ли си служил? Не бе, аз съм малък набор. А ти не си служил. Не съм бе, те. Последния набор 8-5 май беше. Аз съм 9-9. Аз съм малък, къде да съм? Знаеш ли какво съм решил да направя? Ти си ме съветваш. Слушам. Да взема центъра и да залагам по 20 лева на човек. Те. Имаме един робот. Не знам дали го видя. 400 лева дава. Не съм го Той видел. прибира парите. Аха. Излиза една котка и ги прибира. Аха. Там, дето е кипариса, ще изкарам оной, дето срещу показване на птичета, той оной, нали, таксата. И ще играем на мъжкарска борба, който ма победи, вземаме пари. Който не може, плаща двойно. Който не може да отвори ръката, плаща ти. Те? Ага. Аз нямам. Той никой няма може. Никой няма да може. След като ти си най-силна и не може, значи аз искам Румен пъмна на канадската. На времето беше с зъби дигаше хората. С зъби. Мат. Як. Чувал ли? Чувал съм. Ама с цепи мат на две и аз го свалих. В китката как тепам Осман бян и щарим демирджеликле. Нали, угъл е такива дебели железа, като ръкъде тренират тя. 16 мм ги угъл като мармалат. Бил си Това е як. канките на България. На сухо, на сурово, имах сила и имах чалум. Чалумът е, понеже моите мускули са разтегнати от тук вече сухожилията ми, те аз имам 1000 пъти само надупча и само по вените. Те не ми държат вените му болят. Лактите ми щупени. Чупи се масата на две. С това. Обаче той падна. И от тогава натам не ми вика нещо. Аз съм тренирал борба, тренирал съм бокс, тренирал съм като сержант самбо и други. Служах за боксова круша на двойния командир за тренировка. И от него научих пък смъртните удари. Той беше каратист. Да. Като научиш смъртните удари, не ти трябва нищо повече. Нали? Да. Ти имаш енергията. Това, което аз знам тук малко хора, защото аз съм карал специална сержантска школа. Да. Там съм обучен да убивам хората без жало, без наркомания. И аз мога да го правя. Ама не е хубаво. Тук на 4 човека им пръснах ченията. Витрината пръснах, ръката там се загуби. Удари го през витрината. Ченето крълда. Проби ги 6 мм витрина. Значи, тук има двама човека, той съм аз и Стефан Геров. Не знам дали го познаваш. Не. Този човек, като ударим, боксовата машина, нали, с вериги удар. Да. И той нещо, като вземаме, когато идват помати там от галата, от тук, от там идат. И
удрят с засилване. Аз не се засилвам. Само завъртам ръката и като ударя, откачам веригите машината пада. Браво, бе. Майта бе, ти като знаеш какви ми ръцете, смятай това, ако да трапне кота. И лошото, че ръката ми орлова. С удара във вратата, фащам да вратна тази няма ни Край. Орека, да. Ма преди като бил млад, нали? И тя много го правя, аз съм бърз, много бърз. Аз съм левичар, десенчар много. Лявата фаща през мадурите нагоре, няма оттръпка, не мога ми, колкото да си силен, аз ще фащам в табените и с тебе свърша. Да, така е. Много лошо, особено ако го ритна в левия крак с десния му аз съм левичар, десенчар, като те ударя през от тука. Така и ти така правиш. И в този момент, като те захува в диафрагма с левия крак и Знаеш как го... форма, знам, брат. Знаеш къде е, знаеш. Наричам сержант, брат. Аз съм командир, обучаващ кадър. И там Да, но остарявай вече. Остарявай. Я ще остаря. бе, ама много хора се опита, ама да така, много я толкова. Даже бих един удар проснах на Цочо Балабаника, нали го знаеш това Цочо? Знам. Он е големия му. Да, знам. Ето съм на завоя долу. Ага. Един удар му ударих, премина през шосето и се цепи главата в бордюра през шосето мина. Ама ти кога стана? Брата и за какво става въпрос? Само го отчупна, не съм го ударял. Аз удрям точно, нали, силно, рязко и точно. Но кога го удари? Да му тук правиха това мост. Отдавна ли? Охо. Не, преди това ли беше? Беше напълни. Абе, но нападна бат постоянно продължава за мъка. И аз му викам, пусти брат ми, хай, хейба, той там е това. Аз работим там, а той беше домакин. Викам на кого ще беше майката ти, бе. Каза, сега, застелни, като му причупи китката, като му заби един в граклена и направо прескочи през пътя на бурия. Ага. Падна и има берег от удара. Пръснах му веждата. Мале. Не чука уреле. Да, чиитне му, добре, че не ма кара. Ама преди като пие, той баща ти знае. Да. Ако някой каже нещо, с него е свършено. На теб ако ти кажа. Удрям челен удар, челен. Така, вода. Право в чел. Знаеш, че ти гълта е така. Само е чук. Тука? Да.